Здравейте! Днес ще си поговорим малко повече за митовете в храненето на папагалите. Забранени храни, които вече са признати за позволени. И ще ви обясня защо, ще ви разкажа в какви количества и как могат да се дават тези храни. Право ръче! Не знам как да снимам така, че да се вижда всичко, но първо ще си поговорим за магданоза. Да, магданоза много години се смяташе за вреден. А защо се смяташе за вреден? Тъй като магданоза съдържа оксалати, които могат да попречат усвояването на калция. И за птици, като например жакото, които имат по-голяма нужда от калций, това би могло да бъде вредно. Само че, защо се промениха нещата в последните около 4-5 години? Казва се, че по нови проучвания магданоза просто наистина не съдържа тези количества оксалат, за които се смяташе, че съдържа. И същевременно се оказва, че е изключително полезен за птиците в умерени количества, в минимални количества. Това не означава да им давате да ядат само магданоз. И също така магданоз е богат на витамини А, С и К. Кое е второто нещо, ако Роко не събори всичко до тогава? Следващите са лютите чушки. Дали в сушен вариант или в пресен вариант. Може би сте чували, че лютите чушки са вредни за папагалите, но това е абсолютен мит. Папагалите не усещат лютото от капсацина, съединението, което прави чушките люти, така че могат спокойно да ги ядат, като лютите чушки са богати на витамин С, който укрепва имунната система. Просто се уверете, че сте махнали семките, за да не направите абсолютна бъркотия. Не, че са съвсем вредни, а и по-обикновено в тях се съдържа този капсацин, за който говорим, така че за превенция и в умерени количества може да давате с семе. Ако искате да го махнете, можете да давате в малко по-големи количества. Аз имам при мен люти чушки, сушени и пресни, за да ви покажа. И сега да поговорим за доматите, тъй като за мен доскоро информацията наистина стоеше така, че те не са полезни и са вредни дори. Но тъй като се занимаваме с храни и съответно разговаряме с множество ветеринарни специалисти, така мога да ви кажа, че суровите домати някога са се смятали за неподходящи заради киселинността им и потенциалните токсини в листата и стъблата. Но ние не даваме стъблата и листата, ние даваме само домата и то изцяло озрял домат в много малки количества може да се дава. Но това в никакъв случай не трябва да има основна диета, а изобщо, нали? Не ме разбирайте погрешно, просто и да си похапне малко не е проблем, както се смяташе. Също така съдържат антиоксиданти и витамини, които са добри за здравето на птиците. Номер 4 е кориандър, но тъй като нямам, ще ви посоча магданоза. Те горе-долу си приличат на външен вид. Той е известен още като магданоз на мексиканската кухня. Също беше спорна подправка за папагалите, но някои си мислеха, че силният аромат може да разстрои стомаха им. Всъщност това се счита за безопасен и здравословен вариант за птиците, богат на витамини и минерали. Кориандърът добавя свеж и приятен вкус, който папагалите много обичат. Но всичко в умерени количества. Съвсем по-мъничко, колкото за подправка кориандъра, магданоза. Цитрусите също понякога са се смятали за вредни поради голямата киселинност, която имат, само че в много умерени количества могат да се дават грейпфрут, портокал, лимон. Дори лимона всъщност убива всякакви бактерии и плесени и предотвратява всъщност получаването на плесени и на муха, особено при направата на на кълнове. Роко ми стъпи в пътя. Така че всъщност можете да давате, те са страхотен антиоксидант, но в много умерени количества. От време на време не прекалявайте с тях, тъй като могат да образуват гъбички в устната кухина и гърлото. И сега да видим точно това, което Роко изсипа. Какво е? Всъщност аз, за жалост, при мен нямах голямо разнообразие от бобови култури, така че просто съм сипала в купата нещо, колкото да ви покажа. Това е на худ. Да, бобовите зърна също са съставка, която претърпя много промени, като все още много важно да запомните. Никога не давайте сурови бобови култури, леща, зърна, всичко, което е варива, изпада под тази група. Не дайте да давате в суров вариант, тъй като е изключително опасно и съдържа токсини. Но когато са добре сварени, бобовите култури са изключително полезни за вашия папагал. Най-бързо обработваемата и лесно смилаема храна от техния организъм. Също така са богат източник на протеини. Само гледайте да са напълно сварени. Не ги давайте в суров вариант.
Роко, стига с тия домати, бе. Казах, че могат да седат и почна. Това видео ще има две части. Първата част ще говорим за всички митове около храненето и след това ще направим рубрика Готвене с Роко. Един невероятен... Аз също няма да ви казвам какво ще видите във видеото, но страхотна рецепта. Роко направи пълна лудница. Следващото нещо, за което ще говорим, това е спанака. Той беше избягван заради високото съдържание на оксалати отново. Но сега знаем, че в мерни количества е напълно безопасен за повечето папагали. Той е безопасен източник на желязо, фибри, витамини и като цяло го прави чудесно както и лакомство, така и може в основното хранене в малки количества да се дава, да се реже на салатка. Роко, стига си джапал във всичко, тук стана лудница, гледай какво става. Сигурна съм, че следващото много ще ви изненада, а това са именно яйцата. Защо ще говорим за яйца? Смяташе се преди време, че може би не са най-добрия вариант, тъй като могат да причинят висок холестерол или да развият в папагалите желанието да ядат своите собствени яйца. Това обаче е доказано с времето, че не е така и със страхотен източник на протеин, както и черупката на калций. Забравих да кажа, само трябва да са твърдо сварени. 100% сварени. Роко, 3. Друго нещо, което мен пък много ме шокира. Чесън, хора, чесън. Да, по нови проучвания, медицински одобрени, ветеринарни, клинични проучвания. Представяте ли си чесън, суров чесън? Преди се смяташе за токсичен, само че в много малки количества. Тоест като много малка подправка в суров вариант и в леко сварен, както си желаете, може да се дава. Аз не го знаех и всъщност се оказва доста добър стимулатор. Но не прекалявайте, всичко в модерация толкова малко, че аз не виждам смисъл да го давам, няма да го правя, защото просто наистина не виждам смисъл да давам нещо, което е било малко като конспирация до съвсем скоро, но ви го давам като информация, която виждам, че е актуална в момента. И последното нещо, за което аз ще ви поговоря, това е кокоса. Просто единственото, което имаме черупка от кокос в момента при мен. Язък за целия кокос в цеха, който имам, но кокоса просто се смяташе за твърде мазен за папагалите. Всъщност това не е точно така. Кокос в умерени количества е изключително полезен за тях. Малко по-високо калоричен е, но много птици могат да го ядат без никакъв проблем. Единствено еклектос, жако и какаду, амазона трябва да внимават в ограничени количества да го ядат, но той е изключително полезен. Роко, спри да правиш глупости. И независимо дали е пресен или сушен, предлага страхотни масни киселини, много полезни за птиците. Така че това е 10 неща, които съм ви извадила. Има още някои, които са така controversial. Не знам на български как се казва. Но в крайна сметка ви дадох някаква информация. Това са неща, които можем да ползваме и следващата рецепта ще съдържа някои от тези неща тук. Гледайте втора част. Готвене с Роко. И все пак да направя един дисклеймър, тъй като някои от вас ще приемат супер буквално това и ще започнат да хранят основно и само с тези неща папагала си. Така че всичко трябва да бъде в умерени количества, минимални количества, буквално като подправка. Не всичко да е. Давайте в модерация, после да не стане проблем и все пак аз бих препоръчала, тъй като някои видове са малко по-специфични или някой ваш папагал може да има по-специфична диета поради преболедуване или нещо от сорта, най-добре е да се допитвате до ветеринар винаги. Чао от нас!